Вчера в интервью в Италия Матей Казиски каза, че българския волейбол умира. Как бихте коментирали неговите думи? Къде да започна? Сега поради неговата така мълчаливост, всяка дума като че ли така има по-голям резонанс от обичайното. Това, че ние казваме същото дълго време, някак си преминава през ушите на много хора. Но Матей като световна звезда и с различно мнение от няколко години, така е лакмус неговите думи. Аз прочетох интервюто, не смятам, че е казано в негативен план. Това нещо ние го повтаряме и акцента не е така интригански съвсем против работата на федерацията, ами е по отношение на държавната политика в областта на спорта. Ето сега се връщаме от една страна с някои ще го наречат диктаторски, последния диктаторски строй в Европа, но за някой сигурно е важно това нещо, но пък за нас спортистите какво ние виждаме? Модерна база за хиляди зрители, модерен хотел в близост до залата, целодневен режим на състезателите на беларуския отбор, държавна подкрепа, съдейки по всички реклами около залата, государствени и еди какво си. Статус на живот там за отбора като звезден отбор. И ние къде сме в цялата тая картинка? Ние преди години имахме подобни организационни, да кажем, бонуси. Сега тясно свързаните с ЦСКА или гледайки по-отблизо волейбол, си давате сметка, че това са абсолютно недостижими за нас неща. Така че да се тръгне оттам, нали, да не се вадат страшни сензации от думите на Матей или моите думи. Фактите са това. Разбрах, че вече не знам дали е назначен новия министър. Или само в сферата на предположенията. Ние чакаме нашия министър, който нещо да направи за нас. Ние сме хората на спорта. Нали, не ни трябва, даже министър-председател не ни трябва. Или на транспорт или на околната среда. Ние искаме министър на спорта, който да играе от нашата страна. Да направи всичко възможно. Няколкото неща, които трябва да се случат в областта на спорта, да ги предвижва. А дали ще му стигнат уменията, баланса между политически сили, бла-бла, това е вече отделен въпрос. Ние чакаме нашия човек, който да застане и да каже за някои спортове в България има условия за развитие от подрастващи през национални гарнитури и там нещо трябва да се направи в тази частност. А пък за цялостно за спорта, така желание закон за спорта, който да помогне на нас клубовете, които съграждаме национален продукт по един или друг начин в това тежко време, да имаме глътка въздух, да имаме пред спонсорите да отидем да кажем, освен че сме красиви, хубави и не знам си какви добродетели, лоялни към една или друга идея, ще имате и ползи и вие от нас, освен да ви има на гърдите. Защото в момента търсенето на спонсори е само по приятелска линия или на някаква друга олигархична. Конкретно, ако утре волейболният треньор Александър Попов се срещне с новият министър, кое е първото нещо, което би му предложил или което ще изиска, ако е възможно да се случи? За жалост не мога да изисквам нищо. Така случват нещата в България. Нищо не може да изискаме. Какво ще му предложите с оглед на това, което говорихме до момента? Същото нещо, каквото на първата ни среща с бившия министър. И то е? Мисъл за как спортните клубове, не федерации, спортните клубове да могат да намират пари. И разбира се, а това е чрез прокарването на закон за спорта, дъвка на тема до от кой ли не. И другото нещо, много важно, базите, в частност базите на ЦСКА, защото те се оказаха единствените държавни. Абсолютно параграф 22, безстопанственост на държавните бази на ЦСКА е въпрос, на който няма отговор в последните десетилетия.